Най-новата си книга "Сянката на Александър Велики" представи известният роден класик Антон Дончев в Несебър. Премиерата на книгата се състоя в града на ЮНЕСКО по инициатива на вестник "Стандарт". По време на срещата с несебърската публика Антон Дончев заяви, че борбата не е между религиите, а за човешките души и тя не е от днес. Културното събитие уважиха кметът на община Несебър Николай Димитров и семейството му, изпълнителният директор на вестник Черноморски фар Димитър Николов, известният историк и краевед Иван Бабев, авторката на Златната книга на Несебър Евтеопа Стойчева, дългогодишният кмет на Несебър Васил Киров, общественици, учители, ученици от СОУ Любен Каравелов, почитатели на писателя. Аз винаги съм го казвал, Несебър е град световна ценност. Несебър се правят много културни мероприятия. За жалост, не всички ги виждат и оценят, които не искат, но ние сме благодарни на това събитие днес. Искам да поздравя нашите гости, професор Дончев и професор Маразов. Да говорим за Антон Дончев пред интелигентна публика и в град с такива традиции е излишно, бе категоричен издателят Иван Границки. Той сподели, че големият български писател с неговата книга "Време разделно" е най-превежданият автор след Иван Вазов с произведението му "Потигото". Над 2,5 милиона е тиражът в чужбина и над 1 милион издания на книгата на академик Дончев в България. Най-новият му роман има същата художествена енергия и мощ на внушения, сподели своите впечатления издателят. Известният изкуствовед професор Иван Маразов също се изказа ласкаво за новото литературно творение на Антон Дончев. Той бе на мнение, че "Сянката на Александър Велики" е най-добрият наш роман в магическия жанр. Книга, която открива пътя към разбирането и мисленето на хората. Гостуването на Антон Дончев в Несебър приключи с раздаване на автографи и множество снимки за спомен.